Включваме сега на живо Ивалин Михайлов. Господин Михайлов, виждаме се, чуваме се, предполагам също. Да, здравейте. Къде ви откриваме днес? Днес съм в Швейцария и тук ще стоя една седмица. Идеята ни е да се срещнем с представители от различни държави, от по-големите държави, които по някакъв начин да вземат отношение, за да може да се възстанови правото в България. В България двама човека са успели да овладеят съда, прокуратурата и всички органи, които са репресивни към този момент. Успяхме да подадем жалби и да пуснем много документи като доказателства и видеоматериали за това как се нарушават човешките права и правата на политиците в България. Най-хубавото е, че имаше отговорни хора, които откликнаха на нашите проблеми, приеха всички документи и вече ги придвижват, за да има по-нататъчно движение и решение на този проблем. Намираме се в Банкя, близост до къща на Бойко Борисов. Събират се все повече и повече хора. Ето идват още хора от колоната. Мисля, че намерихме къде са липсващите чували. Защитеното лице Бойко Борисов, който манипулира изборите, влияе на ЦИК, заедно с Делян Пеевски, неговото братче по измама. Виждате ли за какво събуждане става въпрос? Партия, която до преди една година никой не я знаеше коя е. Всичките трусове, тя успя да направи революция, която не се е случила за 35 години. Преобърна с кастара нагоре изборите, системите, институциите, всичко. Вече се намираме пред хотел Берлин. Идваме с въпрос към господин Пеевски, който така твърди, че не може така да се държи Конституционния съд. Какво е това, което днес трябва да чуем мафията, която унищожава България? Трябва да разбере, че вече сме я хванали в тази лъжа. Вече ние вярваме. Това, което беше толкова много години, свърши. Народа се осъзна. Ще дойде време да ходят пред техните къщи. Ако тези хора си позволяват да ходят по къщите на хората, ние ще отидем в техните къщи. Аз имам много повече хора.